Така, река велика ли каза, че? Да. Река велика. Пускаме мотора и лева се разправя. Мотора. 2 метра. Ма, дръж го до последно. Дръж го до последно, о. Да, бе. Айде, давай. Ема, пани го. Ма не, бе. Не. Абе, пусти го да легне, бе. А, така. Добре му е. Добре му е. Давай, давай. Тарзан. Вика, няма път ли? Его, ма угли. Перфектно. Дай. Дай. Я какви места съм го пощал. И сега ти искам на цялата газ. О, Ще мине, минава, бе. Не, минава се, бе. Минах пеша, бе. Давай. На пълна газ! Пълна газ, бе! Давай. Ако умрем, Не, бе, минах пеша, бе, давай, бе. ще да съберем сили. Няма изматително утре. Давай! А, така. Как се събрали вътре? Айде!